Заповядайте, господин Ангелин. Миналата година, когато направихме едно изказване по медиите, бях включил село Гълъбив, без да искам, по прогреща, че се изграждат фотовозици. Вие лично ми се обадихте да ми кажете, че това е предизвикало голямо брожение сред хората в селото. Сега отведнъж това брожение го няма. Аз съм твърдо против това нещо, докато не се питат хората от селото. Съгласни ли са? Имате нещо против? Аз ще гласувам против това нещо. Така, прав сте, миналата година, когато бяхте съобщили в медиите за инвестиционно намерение, тогава нямаше никакво инвестиционно намерение за селото, просто бяхте объркани. Звъннах по телефона да махнете, защото в момента, в който прочетат, че има такова нещо, въпреки че нямаше, ще да възбуди напрежение между населението. Така че се обръщам към Антонио Ангелинов. Прав е, много е важно мнението на хората, но при положение, че една седмица нито един не се обадил, ние пак да сложи метицата тая обява, едно и също.